Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Днес на 9 септември ще говорим за памет. Интелектуалци, сред които университетски преподаватели и журналисти, проведоха инициативата Памет за утре. Между 9 и 14 часа през днешния ден група хора преминаха през 9 места в София, които са били използвани за утвърждаване на тоталитарния режим в месеците веднага след 9 септември 1944 година. На всяко едно от местата хората спираха, за да изслушат кратък разказ относно това какво и кога точно се е случило на съответното място. Групата тръгна сутринта от градинката Кристал. Сега мой гост е един от участниците и лектор в инициативата Памет за утре, доктор Светослав Живков, историк и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Останете с нас. Казвам добър вечер на доктор Светослав Живков. Добър вечер. Приятно ми е, че и този път приехте нашата покана, доктор Живков, да участвате в предаването Пресечна точка. И предлагам в началото да започнем с няколко думи за инициативата Памет за утре. Как, въз основа на каква идея възникна тя? Инициативата дойде от няколко души всъщност. Да. На първо място трябва да споменем Калин Манолов, ваш колега, журналист дългогодишен. Също така и адвокат Марио Топчийски от Софийската колегия. Те бяха, така да се каже, движещата инициативната група, която поде тази кауза. Лично с мене се свърза господин Манолов преди вече малко повече от месец и така успяхме да договорим чисто организационно как да протече събитието. Съответно, разбира се, включиха се и колеги като лектори, нека да кажем доцент Михаил Груев, председател на Държавния архив, доцент Валери Колев също така и Ангел Златков, един млад историк, докторант в Софийския университет. Добре, а какъв тип хора проявиха интерес към инициативата? Това са повече от 6 часа, които вие днес сте прекарали с тях. Сигурно сте имали възможност да разговаряте, може би да навлезете в детайли като възраст, образование и така нататък. Вижте, аз доколкото така, разбира се, мога да твърда, че имам така представа от така стандартната аудитория, която идва на подобни мероприятия. Радващото в случая е, че днес освен традиционните участници, които са предимно от по-старото поколение, така софианци, български граждани, в този, нека да го наречем, поход на практика, се включиха наистина много млади хора. И това беше и една от целите на мероприятието. В този смисъл то мисля, че беше успешно. Млади хора, интересуващи се от история и даже не толкова интересуващи се само от история, колкото млади хора с граждански позиции. Добре, факта, че сте замислили и не се реализирахте тази инициатива, доктор Живков, сам по себе си може ли да се тълкува, че едва ли не обществото започва така да губи своята историческа памет за едни такива събития, които не са чак толкова назад във времето? Аз даже бих казал по-скоро обратното. Обществото започва да събира историческа памет за периода на комунистическия режим, предвид всичките идеологеми, клишета, опорни точки и какви ли не още, как да ги нареча, пропагандни така елементи, които доминираха в разказа за комунистическото минало на България. Последните години, може би 10 или дори по-малко, започна така в на едно масово равнище да си пробива пъти така истинската история. При цялото това понятие, относителност на това понятие истинска история, защото все пак всеки има своя истина сама за себе си, но тези идеологически клишета започнаха да бъдат разрушавани. Те в науката отдавна липсват, между другото, чисто историческата наука, но тази историческа наука все пак е една малко хора, така малка група от хора са, има пряк досег с нея. Да, това е спорно, така, но имайки предвид това, което казвате, означава ли то, че в рамките на академичния дебат този въпрос за това какво точно се е случило на 9 септември
отдавна е приключил и то е ясно. Не, не, тя е историята и затова е наука в края на краищата. Всяка една наука има дебат и този дебат винаги ще продължи. Сега дали ще е по базови въпроси или по някакви по-периферни, вече това е отделна тема. Сред историците вече, ако това ви интересува, по базовите въпроси има консенсус относителен по основните така, основните неща, свързани с 9 септември. Нека да така поговорим малко повече и за тези 9 места. Никак не са малко, повечето от тях се намират в центъра на София. Сред тях са градинката Кристал, откъдето тръгна шествието. Тази история е нещо, което аз отбелязах в самото начало. След това сегашния хотел Славянска беседа, където се е намирало полицейско управление, доколкото разбирам, в щаба на народната милиция. Да. Мястото, където се намираше мавзолея, също бе част от вашия маршрут. Разбира се, параклиса, който е свързан с именно заради запазване на паметта, е изграден и поставен пред НДК и ред други места също така, но ако трябва да определим едно конкретно място от всички тези, доктор Живков, което в най-голяма степен да унагледява паметта на комунизма, въобще възможно ли е да го направим и ако е възможно, кое е това място? Доста интересен въпрос. Може би ако мавзолея беше все още на това място, то щеше да бъде това знаково място. Помним 90-те години какви спорове се водеха. Трябва ли да го има, не трябва ли да го има. След неговото разрушаване през 1999, още няколко години така и този дебат и го имаше в обществото. Сега трябва да признаем, че вече всъщност пък и по-младата генерация изобщо не се вълнуват толкова и нямат това сантиментално чувство, както в едната, така и в другата посока, про или антимавзолея. Така че може да кажем, че мавзолея отпада като опция. Може би това е всъщност партийния дом. В края на краищата комунистическия режим беше режим на комунистическата партия, тоталитарен режим на една партия държава, но на първо място партия и след това държава. В този смисъл всички останали институции, изгради, символи, които ние обиколихме, примерно ДКМС, Държавния съвет, Отечествения фронт на булевард Витоша, всички те бяха подчинени на тази партия. Нейното седалище на въпросната партия беше стария партия дом, който сега е сграда на Народното събрание. Всички знаем, дори и по-младите знаят за коя сграда става дума. Така, казахте за мавзолея, припомнихте и това, че така емоционален дебат имаше на времето, когато той бе премахнат. Казвате също така, че нито от едната, нито от другата страна емоциите днес не са чак толкова силни, но ако формираме една хипотеза, че все още музея се намираше там, че сега предстоеше неговото премахване, как ще стои въпроса от емоционална гледна точка днес? Вероятно пак щяха да се повторят гледните точки от 99-та година, но с далеч по-слаб, така, далеч по-слаба острастеност. В края на краища мавзолея е минало и трябва да остане в миналото. Разбира се, трябва да се помни, както и всичко свързано с комунистическия режим, трябва да се помни, за да не отстъпва така този разказ отново на пропагандата и на клишетата. Има един мит, който сега се разпространява от някои среди, че ние в момента пренаписваме историята или че се опитваме да заличим историята, нищо подобно. Ние се опитваме да напишем историята, ако трябва да малко грубо да се изкажа. От тази гледна точка мавзолея, макар и като сграда да го няма, но като някакъв символ трябва да има знание за него. Сега казвате някои среди, така се опитват да внушат, че се опитваме да пренаписваме историята. Очевидно имате предвид Руското посолство и неговата позиция в една изложба, която е планирана, колкото знам, днес по-късно или може би вече през днешния ден е била открита. Тази инициатива на Руското посолство обаче предизвика и една реакция на нашето външно министерство, доктор Живков. Сега аз не бих искал да навлизаме с вас в чисто политическото измерение на въпроса, тъй като според мен тази позиция има и историческа част, чисто научно историческа част. Нека да коментираме нея. Как я оценявате вие? Чисто исторически план, съветската армия идва в България като окупатор.
Сега, разбира се, тя може да дойде като окупатор и това да не е непременно някакво негативно явление. Значи, понятието окупация чисто технически означава, че една армия навлиза на друга територия и окупира. Руската армия 1177-1178 година също окупира българските земи, но следствие на тази окупация се ражда българската държава. Случаят с 1944 година е друг. Съветската армия е всъщност техническото лице. Тя реално реализира интересите на съветската държава по това време. Интересите на съветската държава са България да стане съветски сателит и в нея да се установи комунистически режим. Именно това е в основата и това е основната причина съветската армия да влезе в България и да спомогне, макар и косвено, за осъществяването на 9 септемврийския преврат. Няма човек в България, който да смята вече, че без помощта на съветската армия, макар и чисто така косвена, този преврат би бил успешен на 9 септември. Тя косвена ли е всъщност тази... Косвена е до толкова, все пак... Тази намеса или си е направо пряка? Пряка не е точно, защото все пак съветската армия достига София на 12 септември. Да. Тук няма съветски войски в страната. Тоест в страната има, но в североизточните краища. Но на всички е ясно, че след като съветската армия е влезна в България, нейните хора, т.е. хората на съветската политика в България, именно комунистите и така оглавявания от тях Отечествен фронт, защото там има и други политически сили, разбира се, без да не се пладне. Да. Част от социал-демократите, звено и така нататък, но всички е ясно, че комунистите ще са вашата формация. От тази гледна точка на тях е много лесно, разбира се, вече да извършат преврата на 9-ти. Сега, аз мисля, че тук има един много силен аргумент по отношение на това, че не може да става дума за освобождение, така както претендира руското посолство, тъй като освобождение какво означава? Означава, че от момента, след като се е случило, татък трябва да е гарантирана свободата. Че не е гарантирана свободата, е наложен тоталитарен режим. Значи, режим. За да има освобождение, трябва да има аз и в една ваши колеги от... Ще го кажа, нека да не прозвучи като реклама от електронния сайт Факти. Го споменах в едно интервю, че за да има освобождение, трябва след това да има поне някакъв период на статут на освободеност, да кажем, или на свобода. Да. Нищо подобно няма след 9 септември. Да, чисто формално те обявяват, че възстановяват Търновската конституция, но в края на краищата първите седмици и месеци след 9 септември са най-големите зверства и най-големите убийства без съд и присъда. Много още преди да се свика Народния съд. Да. Става дума за септември, октомври, ноември, декември 44-та година. Да не говорим чисто законодателно, че те повечето им наредби и закони са в крещящо противоречие с Търновската конституция, включително този за Народния съд. И при това положение да говорим за каквато и да е свобода е просто нелепо. В известен смисъл много относително може да кажем, че съветската армия освобождава от нацистска окупация територии като Чехословакия, като Полша, но там също, макар и малко по-бавно, режимът има една много краткотрайна демократизация в периода 45-6 година. Веднага след това съвсем обективно там е наложена тоталитарна власт. Има една друга опорна точка, която казва, че едва ли не тоталитаризма се е наложил нали, в Източна Европа, след 46-7 година и че събития до 44-5 едва ли не нямат нищо общо с това нещо. Нищо подобно. Това, че Съветския съюз не може да наложи директно своят модел на управление, сталинистки тоталитарен режим веднага, се дължи на международната конюнктура, но това не означава, че в него няма желание за още към 44-та година за подобно нещо. Нека в края на първата част от тази вечешното ни предание, доктор Живков, се опитаме да изясним малко повече въпроса за Народния съд, и вече как го повдигнахте. Сега, неговото създаване се случва с една наредба на правителството на Кимон Георгиев. Нали така? Да, края на септември. Това от една страна, а от друга, доколкото аз съм чел по въпроса, присъдите от този съд се издават в името на короната, както е по Търновската конституция. Как се получава от една страна, създаваш съд в противоречие с конституцията, а от друга, издаваш присъди съобразно ли? Чисто формално юридически няма как да по друг начин да се процедира, защото все пак България поне формално е монархия. Нали? Да. С регентски съвет до есента на 46-та година и фамозния референдум от тогава. Всичките наредби закони са в името на негово величество и за Народния съд, за всички законодателни мероприятия. Поне проформа конституцията се спазва в това отношение. Други въпроси вече какво е съдържанието на нещата. Има други митове, които се налагат в България в общественото мнение, че Народния съд бил заради решения на великите сили, да, заради изисквания, които България имала по
Московското примирие и така нататък и така нататък. Истината е, че най-малкото не може да оправдаваш, как да се изразя, нещо, което се е случило преди, да търсиш причината в събитие, което се е случило след даденото събитие. Решението на правителството от края на септември, Московското примирие от по-късно, да не говорим за срещите в Ялта и така нататък, и в Поздан, които са от 45-та година. Да, вярно е, в Московското примирие се говори за съд, но там се говори за съд за военнопрестъпници. Народният съд, много малко част от тези, които са съдени и осъдени от него, са военнопрестъпници. Нищожна част, мога да се каже. Добре, нека сега да видим рекламите по военния телевизионен канал. Веднага след това ще продължим разговора с вас в студиото. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с историка доктор Светослав Живков, преподавател в Софийския университет Св. Климент Охридски. Сега в началото на втората част, доктор Живков, нека да кажем няколко думи относно това как се развива самия тоталитарен режим у нас и възможно ли да се оформят някакви етапи в неговото развитие? О, да, разбира се. В известен смисъл установяването на тоталитарния режим следва, разбира се, с различни нюанси, местни и така нататък, начина, по който се установява тоталитарния режим в останалите източноевропейски страни, не в самия Съветски съюз, посветавам, в страни като Румъния, Югославия, айде Югославия малко по-специфичен случай, но Чехословакия, Полша, Унгария, че пък и източна Германия. Първият етап е известен като така наречената народна демокрация, но в кавички поставено непременно понятието народна демокрация, защото тя нито народна, нито демокрация. Значи това е един преходен период. Основната причина да съществува този преходен период е това, че в края на краища Втората световна война Съветския съюз има, не действа сам, има свои съюзници и поради тази причина той не може да си позволи да наложи директно комунистически режим буквално за няколко седмици или месеци. Затова по времето на тази народна демокрация имаме един така условия за многопартийна система. В никакъв случай не е демократичен режим, пак повтарям, защото изборите и през 45-та година, които са бойкотирани от опозицията, и през 46-та година, които са пък последните многопартийни избори в България до 1990-та, тези избори са проведени в условията на изключителен натиск и терор и насилие от страна на комунистическата партия, но все пак има опозиционни формации. Тези опозиционни партии, в лицето, разбира се, водещите, това е БДНС Никола Петков, и на второ място социал-демократите, успяват да прокарат депутати в Народното събрание. В този период натискът е предимно политически, в смисъл такъв на политическа основа, преследват се всички управлявали преди 9 септември. До 46-та година все още не се преследват политическите съюзници на комунистите в лицето на земеделците, платненци, или се преследват доста по-така, доста по-слабо. Вече лято на 45-та година Никола Петков излиза в опозиция, разбира се, и започват и натиски срещу него и неговите хора, но поне до 47-та година в България има някаква многопартийна система под много силен натиск поставена. Икономическият натиск не е чак толкова силен. Национализацията всъщност е проведена в самия край на 47-ма година. Разбира се, тя има своя предистория, натиск върху частните фирми, наряди и така нататък, но поне чисто формално национализирането на едрата промишлена, банкова и така нататък, собственост се края на 47-ма година. Всъщност втория период вече на, така се каже, на победила сталинизация, на утвърден вече тоталитарен режим, може да се каже, че започва в края на 47-а, началото на 48-а година. Той е свързан и с това, че вече са подписани мирните договори. В международен план така източния блок вече се е оформил и комунистическата партия няма нужда от тази многопартийност, така да се каже. И не случайно лятото на 47 година е разправата с Никола Петков и не само с него, с цялата опозиция. Ние от следващата година фактически имаме установяване на пълна еднопартийност, защото Българския земеделски народен съюз, който съществуваше, беше една казионна формация, без своя програма и фактически трудно можеше да бъде наречен партия. От там нататък, разбира се, след смъртта на Сталин има частична либерализация. Много условно казано либерализация, защото като чуем либерализация, пак си го представяме някаква свободи. Много големи, нищо подобно. Все пак най-драконовската част на режима, ако може така да се изразя, в периода в България конкретно, това е 48-53 година. Сега партийната система в България е ликвидирана още през 34-та година.
доколкото аз така знам историята. Всъщност до 1944 година тя така и не се възстановява, поне не се възстановява в... Чисто легално. Да. Сега. Този факт, това е моят въпрос всъщност към вас, този факт подпомага ли по някакъв начин на установяването на комунистически режим в България? Сега, нека първо да кажем за самата партийна система в това последно десетилетие преди 9 септември. В чисто формално партиите са разтурени през юни 1944 година след преврата от 19 май. Фактически обаче... Юни 1934 година с наредба закон. Фактически обаче нито властта на 19-майците има този ресурс, нито властта на цар Борис има този ресурс да ликвидира напълно партиите и те съществуват в следващите 10 години под една неформална, не може да кажем нелегална форма, защото нелегалността означава и някакви нелегални методи на борба, въоръжени и така нататък, но под една неформална, като едни неформални групи. Тези групи поне към 1938 година са достатъчно силни, за да прокарат в България в парламента една четвърт от него да са опозиционни депутати. И ние до 1944 година и последния парламент, който е 1944 година, има макар и по-малко все пак опозиционни депутати. Това, което и сега вече минаваме директно към въпроса ви. Това, че партиите в България са отслабени в последните 10 години, не точно улеснява установяването на комунистическия режим, а по-скоро обяснява защо той се установява без значителна политическа съпротива, легална политическа съпротива в България. А защото факт е, че след 9 септември, дори да не бяха тези репресии хипотетично, но партиите след като 10 години нямат нормален политически живот, те трудно биха се възстановили. На комунистическата партия лесно, защото тя има тренинга да живее в нелегалност и много бързо успява да се увеличи и така нататък. И не случайно, всъщност, основната опозиционна група, която се формира на комунистите след 1945 година, без да не се Никола Петков, всъщност това са бивши съюзници на комунистите. Да. Това не са тези стари партии, които са така наречените традиционни буржуазни формации, като БЗНС, Врапче, Науката, Демократическата партия. Демократическата партия е възстановена на 1945 година, но е буквално притисната и с нищожно влияние в обществото. Сега да продължим въпроса. Това е разликата, само ако мога да допълня. Да. Това е разликата с Чехословакия, примерно, и най-вече с Чехословакия. Там също се установява комунистически режим, но там това става по-трудно за самите комунисти и постепенно първите избори там не са спечелени от комунистическата партия. Така, да продължим въпроса за... Вие ясно казахте вече, че въпреки възможността да се оформят отделни етапи в развитието на комунистическия режим в България, той съществено не се променя, доктор Живков. Но тук искам да ви цитирам една мисъл. Тя е доста популярна на един също така доста популярен германски, по-конкретно баварски политик Франц Йозеф Штраус. Аз дори си мисля, че края на 80-те или може би не съвсем в края, но той тогава имал и срещи с тогавашния лидер на нашата комунистическа страна, Тодор Живков. Франц Йозеф Штраус казва, да реформираш комунизма е равносилно на това да печеш снежни топки в фурна. Как бихте коментирал подобна позиция? Франц Йозеф Штраус беше така от Християн Социалния съюз, Баварската консервативна партия, съществуваше до днесен. Вярно е, че с Тодор Живков имаха известни отношения, доколкото Тодор Живков се опитваше да намира някакви средства, за да оцелее режима му през края на 80-те години. И там го беше привлякал по линия на ловни дружинки и прочее. Да. Сега вече сериозно на въпроса, разбира се, много прав е бил Штраус за това нещо. Историята показва всъщност поне в Европа, че опитите за това комунизма да придобие някаква по-човешко измерение, по-хуманно изражение, има предвид в съветската перестройка на Горбачов, всъщност доведе до неговия крах. Нека да нямаме илюзии по отношение на Горбачов. Неговата идея на перестройката беше да съхрани режима, така променяйки го, съвременявайки го и така нататък, но всъщност всичките тези опити доведаха до краха на режима. Единственото, което може да се каже в обратна посока, това е китайския случай, но там вече ситуацията очевидно е много по-различна, включително и на менталитетно ниво. Значи ние виждаме един държавен капитализъм в момента в Китай и то не от сега, поне от 80-те години, реформите на Дън Сяопин, които същевременно обаче при пълно запазване на политическата хегемония на комунистическата партия. Очевидно в Европа при тези общества, които са с много по-висока гражданска култура, това се оказа невъзможно. Малкото свобода, която даде перестройката, всъщност погреба
комунистически режим, освен, разбира, всички други фактори, икономически, да, външнополитически, ролята на Рейган и така нататък. Така, приключваме съвсем кратко вече в самия край, тъй като вие споменахте на няколко пъти за различни опорки, свързани с темата и с начина на представяне на комунистическия режим пред, така, в публичното пространство в България. Аз като опорка да ви кажа, доктор Живков, приемам и това, че някои казват на теория комунизма е нещо много добро, но не е могъл да се случи на практика по този начин, но някога все пак би могъл да се случи. Как виждате нещата по отношение на това? Аз пак подчертавам, че го възприемам като опорка. Вие как ги виждате? Сега, чисто на равнище в конкретна политика, аз мисля, че няма изобщо смисъл да водим разговора. Комунистическият режим като такъв беше такъв, какъвто беше. Да. Нали, тоталитарен, репресивен и така нататък. На тази гледна точка, че комунизма би могъл да бъде и нещо много полезно. Да, чисто на пропагандно равнище той говори, че в някакво светло бъдеще ще има равенство, няма да има експлоатация и така нататък. Още в края на 19 век, обаче, някои философи забелязват всъщност тази природна тоталитарност на марксистската концепция, да, политическа концепция. А именно това, че само ние сме правите, това, да, което ние казваме е абсолютната истина, всички други са някакви, как да кажа, фалшификации, инсинуации и така нататък и така нататък. Мисля, че това дава. Когато претендираш да владееш абсолютната истина, това неминуемо отива към тоталитаризъм. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер и, разбира се, ще ви каним за напред. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.